Аз ви поздравявам, че днеска сте тук за тази интересна тема, как да излекуваме уязвимостта си. Това е днешната тема, която ще ви кажа няколко неща. След това ще продължим с вибрационен ред, който е подходящ за цялата група. И ще завършим с едно медитативно упражнение, което ще направи така, че да премахне или да намериме къде тази уязвимост някъде се скрива вътре в нас, за да може да я намериме, да я проявиме, да я видим къде се намира и защо толкова ни притеснява. Иначе когато... Здравейте, здравейте на всички! Когато действаме в уязвимостта си, ние много често сме наранени. Ние може да действаме агресивно, когато сме слаби. Обаче е хубаво да го кажем, да го изкажем това на човека, който отсреща. Аз примерно действах по този начин агресивно, защото бях уязвим. Уязвим. Жените малко по-често влизат в тази игра. Мъжете повече си го потискаме вътре в себе си, което ще ви кажа, че въобще не е хубаво, защото това нещо с времето се появява натрупване и ескалира. Дамите също го правят това нещо, ако няма на кого да споделят. Ето това ви е разковничето. Как може да излекуваме, директно ви казвам, лечението за това нещо? То е вътре в нас. Това е когато споделиме на нашите познати, на нашите любими хора и си признаеме къде ни е слабостта. Всъщност уязвимостта, това е нашата слабост. Уязвимостта, това е язва. Вижте, български език е изключителен език. Язвата означава рана. Раната ни е нещото, което е слабо. Обаче раната се появява, защото има някаква дълбока причина да се появи това нещо. И всъщност ние е хубаво да намерим коя е тази дълбока причина, която проявява тази наша язва, тази наша слабост. И ако ние не я потърсим тази дълбока причина, тогава означава, че непрекъснато в живота ще ни се появяват някакви следствия. Ако не се разтърсим и не разчетем тези следствия, това означава, че цял живот напразно се опитваме да се бориме с вятърни мелници. Те непрекъснато нещата ще ни се случват едно след друго. Затова дълбоката причина, приятели, е нещото, което е важно да го разберем. Да не потискаме емоциите, да си признаваме, че имаме слаби неща. Ако сме много добри в дадена област, това е супер! Нека да сме добри в дадена област, обаче да разберем къде сме слаби в тази област. Нека да разберем къде е нашата уязвимост и нека да си я признаем. А не когато, примерно, сме толкова добри в егото си, че правим дадено нещо, изведнъж правим някаква грешка и така замаскираме нещата. Не знаете как... Ако може да минат метър, за да може ние да не пострадаме, нашето его, нашето самочувствие да не пострада. И тогава това нещо се натрупва с годините, с времето, във всяко нещо, което правим. Идеята на тази уязвимост, затова казвам, че уязвимостта е сила, това не е слабост, е когато ние си я признаем. Когато ние признаем там, ние ставаме перфектни, когато признаем уязвимостта си. Това е сила. Това е сила, която директно въздейства върху нас, защото ние можем да работим с нашите грешки. Когато ги оправим, тогава всъщност се стремим към съвършенството, към този човек. И сега дълбоката причина за всички тези неща, аз ги разделям на духовност и на материалност. Ясно е, че хората, които се чувстват уязвими, така незащитени или несигурни в живота, това означава, че изпитват тази несигурност и незащитеност от кой? От божествените енергии, защото няма нужда да си правим защити за себе си, ако ние имаме пълна вяра в божествените енергии, в творческите енергии, в това, че има един план, който е хубаво ние да го следваме, да го виждаме, да се пускаме по течението и когато има възможност, нали, ние да правим избори в нашия живот, защото ние сме говорили с други приятели, свободна воля. Те казват, ние имаме свободна воля, само че за мен лично свободната воля е
възможността да правим избори в нашия живот. Виждам въпрос, или по-скоро да, въпросът може би ставаме по-уязвими, когато се възползват най-често близките ни от това. Аз и друг път съм говорил за това. Много е хубаво, че задаваш този въпрос. Благодаря ти. Миналата седмица имахме въпроси така с близките. Близките винаги ще ги играеме в нашата игра. За всички от вас, които искате да разберете повече за това как да промениме себе си, как да стигнем повече, да качим нивата, това е, че имаме работа с близките. Когато се възползват близките ни от нашата уязвимост, означава, че това ни е огледало. Тоест, ние ако по някакъв начин ги обвиняваме тях, това означава, и не ни харесва това, това означава, че ние го правим към някой друг човек. Трябва хубаво да разберем към кого. Ето тук е разковничето. Към кого всъщност ние, от кого се възползваме. И като почнем да си анализираме живота, ще видим, че всъщност ние се възползваме от много хора. И всъщност съдбата ни предоставя нашите близки, нашите приятели около нас, за да ни покажат всъщност към кого, всъщност от кого се възползваме. Тогава, променяйки веднага мисленето си, да не се възползваме от хората, а всъщност да сме в безусловната любов на отдаването без корисност, това е лечението, да знаете. Това е най-хубавото нещо, което може да направим към близките си с пълна отдаденост. И просто само да наблюдаваме как те реагират, защото това ни е огледало. Защо е толкова скрита тази уязвимост? Защото ние много често потискаме нашите емоции вътре и не ги изказваме. Много често уязвимостта на мъжете, и не само на мъжете, и на жените, също съм го виждал, това нещо се крие в, да кажем, слабостта е в алкохола по някакъв начин. Обаче, вижте, това е скрито. Понеже, когато човек си пине малко повече, той отпуска това, което е държал с времето и не е изказано. И, да кажем, в кавички, тази уязвимост, реално погледнато, всъщност отпуска един поток от обидни думи, от едно агресивно състояние, от една емоционална тежест и един товар, който се изсипва буквално върху партньора, върху близките. Това всъщност е скрита уязвимост, защото реално погледнато дълбоката причина е, че човека не е хубаво да таи и да потиска себе си и да трупа този гняв, който не му харесва от роднините. Много често това, което и Йорданка казва, нали, за когато роднините се възползват, т.е. близките, когато се възползват от това, е точно това, с което ние един към друг си предаваме и всъщност не изказваме позицията си. Най-важно е да изкажем нашата позиция към хората, за да може правилно да ни разберат. А то е, ние реагираме така, пак го казах в началото, защото се чувстваме слаби, защото се чувстваме уязвими, а когато си признаем уязвимостта, това е пълното лечение. Първото лечение, осъзнаването. Искам да ви кажа, че няма нужда да прилагате никакви допълнителни методи, т.е. да се лекувате като такива методи лечебни, аюрведа, ако искате, които са далечни от България, енергийни методи, китайска медицина, тибетска медицина, всичките тези са помощни. Аз включително използвам изключително много от тях, използвам рейки, за да мога да помагам на хората и към мене си го ползвам като енергийна помощна методика, за да може да достигна до висши финни вибрации, за да мога да разбера как да работя с кой, с себе си, с моето вътрешно осъзнаване. Така че, ако разберете как на осъзнато ниво да разбереме, да не включваме ума и разума, талантите ни, ако искате, и включени в физическото тяло, в инстинктите ни, за да не сме толкова уязвими, ако не отделяме такава голяма
сила и значение на, на физическия факт, тогава ние ще разберем духовния. Тоест духовния е, че ние винаги имаме защита от божествените енергии. Не е необходимо да търсиме сигурност, не е необходимо да търсиме защита, защото ако кажем, че се събудим първо в света, нали, отворим си очите и с една молитва отправим благодарност към божествените енергии, че са подредили деня, в който ние ще участваме, ще играеме, това означава, че признаваме, че това нещо, божествените енергии са повече от или са преди материята, преди човешките функции, инстинктите. Това означава, че ние вече имаме защита и тя е много по-силна от човешката и тогава няма да изпитваме уязвимост. Къде се случва това нещо, приятели? То се случва в сърцето. Ако сърцето ни е пълно с тази безусловна любов, с отдаденост, с признание, с състрадателност първо към хората, а после да търсим справедливост, нали? Първо в духовността, в това, че всички ние сме свързани един с друг. Когато го разберем това нещо, ние няма да страдаме от уязвимости в каквато и да е област. Тогава ние ще твориме, ние ще сме в принципа на, на мъжката и женската енергия. Проверявам само дали има въпроси. Да, Вяра, добра вечер, много хубава тема. Мой близък е наркоман и алкохолик и много агресивен към мен. Имате ли някакво предложение? Благодаря. Много е трудно да се каже веднага какъв е принципа, защото в дълбочина могат да излезнат много неща. Ако агресията към него, много е вероятно дали много е важно първо да разберем дали той е адекватен, защото ако е наркоман, алкохолик, той 100% бяга от нещо. Ако има ситуации, в които той е адекватен, което усещам, че е така, това означава, че той изпада в тези агресивни състояния поради травма от детството. Най-вероятно от липсата на любов, когато е бил като малък. Ако вие му дадете тази любов, която е, не му е била дадена, а точно обратното като малък, тогава е много вероятно вие да успеете да обърнете процеса, защото женската любов е много по-силна. Тя е безусловна. Обаче хубаво да се научим как да я ползваме, т.е. как да я отправяме правилно. Т.е. мъжете също имат женска страна, женска енергия в себе си, но тяхната отдаденост и любов не е толкова силна, колкото женската. Защото природата на жената е в тази безусловност, стига да не влизат те и да не засилват мъжката си енергия. Ясно е, че има нарушаване, но ако не е получил, пак казвам, тази любов като малък, имаме нарушаване, което може да се излекува изключително и само с любов. Това, което той не е получил на времето. Ако е имало конфликт между вас, е хубаво в този живот вие да изчистите, ти да направиш така, че да изчистиш конфликта с безусловна любов. Ако влизаш в мъжката енергия преди него, а той е мъж, тогава той е уязвим, защото е слаб и може на това нещо да ти отвърне само с мъжката енергия в агресия. Защото такива хора имат изключително малко енергия. Те се опитват да избягат от страданието, което всъщност им причинява света и всички около тях. Друга причина може да е кармична зависимост, която да е от назад във времето, но не искам да го коментирам това нещо. Просто може в дълбочина да говорим по-натам. Благодаря ти за въпроса. Моли пише, надявам се, така отговорих и взех полезно това, което може да си вземеш.
Мони пише, в определени моменти имам зависимост към сладкото. Каква е причината за уязвимостта при нея? Гликемичен шок, нали? Човек иска да получи много бързо енергия. Ако ти имаш достатъчно количество енергия, доставяйки я от моменти на осъзнаване в твоя живот, ти няма да изпитваш нужда от това да консумираш сладко. Просто ще имаш баланс. Уязвимостта, слабостта е и от хранителни зависимости. Това в неделя ще го говорим повече в групата. Ще намираме начин как да се изваждаме от тези зависимости, които са хранителни. Но пак казвам, ние може да си получиме енергията не от шоколада, а първо от слънцето. Обаче, когато направим връзка с светлината сутрин, когато се събудиме, първата ни задача е да благодарим. Да благодарим за този информационен свят, в който живеем, защото светлината е информация. Това е насоченото движение на фотони, които дават изключително много информация, да може ние да приемем тази информация и да работим с нещата, за които сме дошли. А това е и енергия. Така че, ако се свържем с тази светлина, с Слънцето, ако се свържем с планетата Земя, с благодарност, първо изразиме благодарност към божествените енергии, защото този ден е нов ден и е хубаво да разберем какво ни е приготвил и какво ние ще направим в него. Тогава, как може да помогнем на другите хора, когато се върнем впоследствие вечерта и направим анализи и разберем как сме помогнали на другите хора, тогава при нас идва енергия. Тогава селенски компютър изчислява наново следващата ни задача за следващия ден, когато изгрее Слънцето, ние получаваме нова информация за новия ден. И тук няма значение ние какво сме си помислили и как сме направили план да играем в тази игра. Защото то не зависи от нас, ние сме просто играчите, които изпълняваме процеса. Да, на някои, които имат повече енергии, са си натрупали, тръгват в дадена посока, в която те желаят, защото това е свободен избор, но ако натрупат това, за което говорихме, емоционални зависимости, те в един прекрасен момент рухват и тогава стават уязвими. Защо? Защото не върват по пътя, който им е определил светлината, душата, плана на душата, мисията на живота, а се отклоняват. Тогава хъбът енергия, накрая изкъпяват цялата енергия и рухват, защото се появява уязвимостта. Уязвимостта е точно това нещо и на духовен принцип, в което ние не се съобразяваме с божествените енергии. Надявам се, ти отговорих. Благодаря ти за въпроса. Ани пише: цяло изкуство е да намерим точните думи, с които да изразим как се чувстваме, без да вменяваме вина. Така е, Сай Баба го казва, че нещото, за което сме дошли на тази планета, е да се научим да комуникираме правилно с правилните думи. Българският език е изключително силен, мощен, вибрационен език. Той е еволюционен език. Езика е едно, писмеността е друго. Не случайно използвам и символика, която да ни помага за това. А не пак, с какво ни помага уязвимостта? Благодаря. Ами първо, разбираме за емоциите си. Тоест, ако ние ги изкажем, ако ние така предадем достатъчно ясно емоциите ни, нашата уязвимост, ние разбираме къде ни е слабото място. Така, второто е, че ако всички хора разберат нашата уязвимост, нашите емоции, нашето слабо място, това означава, че ние не сме роботи. Има тази съпричастност, защото всички хора, които се стремат да запазят това, всички да ги харесват, да запазят тази неуязвимост, силата, величието си, те
рано или късно, ви казвам, че рухват тогава. Ние не можем да разберем тези хора в дълбочина и си мислиме за тях, че са машини, че са роботи. Те си изграждат една стена и ние не можем всъщност да влезнем и да разберем повече за тях. Вие знаете за какво става въпрос, когато комуникирате и разказвате, говоря за повече за дамите, когато си разказвате истории на вас. Защото в женската енергия това е много силно, когато жена общо ви разказва за друга жена. При мъжете не е така, защото ние повече мълчим. Ако една жена споделя на мъжа, той трябва да я изслуша, защото така я защитава. Но принципа на говоренето, на крайната дума е мъжка черта, защото природата е дала така мъжката дума да тежи повече, защото Адамовата ябълка е изпъкнала. При жената го няма това нещо, гласовата, гърлената чакра. Но може да го правите изключително добре с помощта на други жени и споделянето. Това вече е женска енергия, където да се чувствате. Когато обаче имаме обмен на енергия и едната споделя и другата споделя, не се получава принципа на едната да бъде психолог, терапевт на другата. Когато сме слаби и уязвими, ние може да плачеме. Това не е слабост. Плача означава да чисти душата. Душата се чисти. Всички натрупвания, които са се появили, те се изчистват с помощта на сълзите, което е изключително важно с какво ни помага. Това да видиш даже един мъж, че плаче, за мен лично не е слабост. За мен означава, че той чисти. Душата му до такава степен е насъбрала, че в този момент се появява изчистване. Когато бях в Индия, в ашрама на Сай Баба, имаше една служба. Нали, не си мислете, че съм седял дълго време там. Просто трябваше да разбера и да видя какво е това нещо. Имаше 2-часова служба, в която аз 2 часа не спрях да рева. Всичко беше станало мокро при мен. Това беше моето изчистване, което не е необходимо да ходите до Индия да се случва. Може да се направи и тук, в различни места. Нарича се осъзнаване. Да осъзнаеш къде си наранявал другите хора. Когато разбереш къде си наранявал другите хора, ти разбираш, че всъщност трябва да поискаш прошка от тях. И след това идва да им подадеш безусловна любов. Това е изключителен процес. Пожелавам го на всеки. Затова, когато има сълзи, не ги спирайте. Пуснете ги. Това не е слабост. Това е изключителна сила, за да можеш да разбереш къде си сгрешил. Когато разбереш къде си сгрешил, ти знаеш как да се оправиш. Това е пътя. Това е стъпката, с която се дигаш. Това е пътя към безусловната любов. Потискаш ли се, в един прекрасен момент рухваш. И се появяват депресиите и ти не знаеш какво да правиш. Тогава си го изливаш като тежест върху близките. И те страдат. И след това трябва да плащаш кармично, ако толкова много тежест си им нанесъл и следващи животи. Макар че вече кармичното плащане е принцип, в който правиш го тук в този живот и го плащаш в този живот. Няма да го плащат децата ни, така че внимаваме какво правиме и как го правим към близките, защото се появява и страданието. Другото, което е, се сещам за отговора ти е, ние натрупваме опитности. С какво ни е полезно уязвимостта? Ние всъщност натрупваме опитности. Тая опитност е изключително важна, за да мога да напредвам. Надявам се на бързичко така ги споменах. Те, поздрави! Ако има зависимост и уязвимост към близък човек, ако го игнорираме и забравим, прави ли ни по-силни? Зависимост, ако имаш от този близък човек, как ще го забравиш? Ти никога не мога да го забравиш, ти трябва да скъсаш тази връзка или да се изплатиш към него, ако си направил някакви наранявания. Ако си го наранявал, всъщност реално погледнато, първо трябва да си го признаеш,
след това трябва да ходиш да го поискаш прошка. Без значение той дали ще ти я даде, това е една от стъпките. Не е необходимо да бягаш, даже въобще не е, така да се каже, духовно. И ако искаш да дигаш нивата нагоре, всеки един човек, ако иска да дига нивата, всъщност трябва да разбере, че трябва да изчисти всички неща, които е правил в този живот осъзнато. Ако ние не ги осъзнаваме, тогава Вселената ще дойде да ни ги покаже за какво да работим. Но ако ние осъзнато разбираме, че сме натрупвали вреда на друг човек, е хубаво да първо да менталното пространство да отидем и много пъти да го правиме с анализиране на ситуацията към него. И тогава ще ни дойде сила, ще натрупаме повече сила, за да мога да направим и на физическо ниво. Няма как да го забравим, няма как да го игнорираме. Това нещо се е случило. И в никакъв случай това не ни прави по-силни, защото ти се отделяш, обаче това после като с ластик те дърпа и ти си изтръскваш, така да се каже, и започва същинския проблем. Сблъска. Или в последствие, когато не го направиш в този живот, пак казвам, до момента беше, че се случва децата и ние го правим в други, децата вече не го плащат, ние го натрупваме в следващия живот и ние трябва да го плащаме. Така че по-добрият вариант е да отидеш да му кажеш откровено, човече, аз постъпих така, защото се чувствах уязвим. Аз бях слаб, агресирах по някакъв начин към тебе, защото просто му кажи истината, защото мислих, че ти ще ме нараниш и аз ще се нараня, ще се почувствам слаб. Бях в егото си, не исках да страдам, не исках другите хора да разберат, че съм толкова слаб, исках да съм силен, да изглеждам в другите очи супер. Нали? Тогава бях неосъзнат, аз не знаех за какво става въпрос. Е, такива неща. Тогава другия човек ще те разбере, когато го направиш пред сърцето, след малко правим медитативното упражнение за това как да махнем тази уязвимост. Тя е пак всичко е в нашето сърце. Ако сърцето ни е пълно в безусловна любов, ние никога няма да искаме да имаме защита, защото ние никога няма да разбираме и Вселената да ни предоставя варианти, в които да ни показва, че ние имаме работа с уязвимостта, защото ние няма да я притежаваме. Сърцето ще ни е пълно, то ще ни е чисто. Докато не го изчистим обаче, имаме работа с близките, роднини, приятели, комши, работодатели, хората от магазина по някакъв начин, те, които ни засичат на светофарите и искат предимство от нас. Това си е ежедневна работа. Ако избягаме в селото, там ще има работа с животните по същия начин. Компютър вселенския си знае работата. Той е направен, за да мога да работиме. Ние плана на душата няма как. Има план. Не мога да се скриваме, просто да можем. Надявам се, отговорих. Чета докато има въпроси, после минаваме в вибрационен ред, изключително важен, за да може да трансформирате. И медитативното упражнение. Силовето пише: здрасти, Силове, приемам с благодарност наказанието за уязвимостта си, но предполагам, че не трябва да очаквам да се натявам на прощение. Леле, как си го написала? Очаквания, предполагам. Малко в бъдещето усещам енергия. Не малко, а доста. Ти си в бъдещето. Сега си в миналото, като приемаш с благодарност. Наказание няма. Вижте, няма вина. Забравете вината, наказанието. Всичко е въпрос на избор. Когато ние избереме да сме в дадена ситуация и да избереме даден път, ние просто сме на този път. Тогава ни се случват различни неща. Тогава избираме да вървиме по този път, оглеждайки се, и виждаме с какво имаме да работим. Там ни се предоставят други неща, с които да работим. Ние наистина имаме много да работим с изчистването на нашето тяло. Тези от вас, които искат в неделя да заповядат от 4 часа до 6 часа, 2 часа, вибрационни редове, за по-дълбоко да влезнем за уязвимостта. Очакване, пак казвам,
е свързано с бъдещето при тебе. Опрощение не мога да очакваш, защото единственото, което трябва да направим е ние вътре осъзнато да разбереме, че сме сгрешили, ментално първо да отправим към другия човек, към когото сме, да кажем, сгрешили, приемаме, че сме сгрешили, тогава осъзнаваме нашата вина, защото когато сме виновни, ние умишлено прецакваме другия човек. Обаче, ако не го правим умишлено и случайно е станало това нещо, това означава, че се появява прошката, както ти казваш, опрощение. Не е необходимо той да ни дава опрощение. Важно е ние да разберем нашата грешка, менталното пространство да го направим и да поискаме прошка от нашето тяло. Защото ние сме накарали тялото си и сме го поставили в тази ситуация да стане свидетел на това и сме го накарали даже да направи всичките тези неща към другия човек. Това е първата стъпка. Осъзнаване, прошка от тялото, прошка от действието, защото това действие, което се случва, е квантов процес. Етера, който минава между нас, между пространството, това е компютъра на Вселената. Той знае всичко. Няма къде да се скрие. Когато искаме прошка от тялото си, се свържем с божествените енергии, ние всъщност искаме прошка и от божествения компютър. Както искате го наричайте, просто разберете, че това така работи, не може да се скриме. Ние сме в тая плътност. Единственото, което може да направим, е просто да разберем как работи играта и да почнем да я играем божествено. Откривайки все по-нови нива. Иначе си седиме в нишата плътност и не мога да мръднем. Това става, когато натрупваме енергия. Опрощението няма да го чакам отвън, като е вътре в нас. Ние се свързваме с божествения истинник. Правиме свидетел, Твореца в нас, Духа, защото Духа е непрекъснато в нас. Той всъщност ни наблюдава винаги какво правим. То е явно за него. Всяко едно наше действие. И понеже ние се осъзнаваме, че това е така, ние всъщност правим тази връзка и тогава разбираме какво сме направили и искаме прошка, защото разбираме нашата грешка или че не сме постъпили правилно, че сме наранили другия човек, който е същия, той е дух. Представете си, че сега ние нараняваме себе си. Осъзнавайки го това нещо, не ти трябва да искаш прошка от това, как казваш, да се надявам, защото никой няма да ти я даде. Ти трябва да си я дадеш, ти трябва да осъзнаеш къде се намираш. Тогава самата ти се дигаш на горно ниво, самата ти се издърпваш нагоре. Системата те издърпва, тя те разпознава като човек, който разбира къде се намираш. Надявам се да го обясним достатъчно ясно. Вяра, аз си мисля, че трябва да показваме уязвимостта си. Абсолютно съм съгласен с тебе, но не натрапливо, защото не можеш навън, като ходиш по улицата и да казваш, нали, аз съм слаба в еди какво си, аз съм слаба в еди какво си. Не, но в ситуации много е важно в работа особено да покажеш къде ви е уязвимостта. Защото така шефовете знаят в какво си добра и в какво не си добра. Обаче е хубаво там да покажеш и твоите качества. Пак казвам, когато имаш качества, не е необходимо да ги криеш, ако направиш грешка. Напротив, опа, аз това явно не съм достатъчно добра, нека някой друг да го направи, аз ще се занимавам с другите неща. Тогава шефовете ще могат по-лесно да менеджират. А ако ти си менеджер, пък това е още по-хубаво, защото винаги има йерархия, винаги има нива, което е супер. Галина, здравей пак. Уязвимостта е вид слабост, да я приемем и признаем, обаче е израз на сила. Това ли е разковничето? Абсолютно. Благодаря ти, че обобщи. Толкова добре и ясно написано. Тя е сила и наистина, ако си я признаеме по начин, както ви казвам, който без да го направим с обида към другите хора, без да се иронизираме, а просто като начин и нещо, което е нашия път тук и сега, тогава е сила. Без да го имаме в себе си, защото пак казвам, тогава ще си търсиме други средства,
наркотици, алкохол, за да може да излезне това нещо от нас, че се чувствам. Някои ходят и тренират, за да могат да освободят това нещо, обаче не се получава. Ние от дълбочина трябва да работим. Някой си избрали по-лесните неща с алкохол, с наркотици, нали, да избягат като цяло. Няма нужда, защото това ще повтаря, докато човек не осъзнае, че всъщност трябва да работи със себе си, да разбере, че не трябва да, че другите хора всъщност са той самия, да живее в мир и в хармония и в баланс с тях, за да може да почне да дига нивото. Благодаря ти, да. Вяра пише само. Искам да кажа, че ако се наложи да се плаща нещо в този живот, е изключително тежко, направо непосилно. Ако го направиш с разбиране, че това е пътя и застанеш срещу съдбата си, много е вероятно да те опростят, както Силвито пишеше, да се надява на опрощение. Много вероятно е, приемайки съдбата си, ти самата да направиш връзка и да има смекчаващи вината обстоятелства, така да се каже. Защо? Защото ти си казала, ми това, аз наистина го направих това нещо, аз се признавам, че сгреших. Когато се признаеш, когато си го признаеш и на себе си, пак казвам, тогава нещата се случват по съвсем различен начин. Ние тези закони сме си ги направили на физическо ниво. Вижте колко това, което е горе, това е и долу. Да, благодаря. Приятели, благодаря ви. Много неща исках и други да ви кажа, но това оставам за неделята, който от вас иска. Разбира се, тогава ще работим по-дълбоко. 2 часа. Всеки един от хората, които ще дойде в неделя, ще си получи вибрационен наред, с който да работи до следващата седмица, до следващата неделя. Всяка неделя ще имаме такива събития. Сега се пригответе за малко практика. Разбира се, всеки от вас, който желая да я направи, днес ще я дам за първи път. Такова нещо не съм правил, мисля, че в безплатни събития. Две неща ще направим и след това третото, медитативното упражнение. За да може да се подготвим за медитативното упражнение и за премахването на уязвимостта си от нашето тяло, е хубаво да повториме, аз съм го замерил това с радиестезията, групата е подходяща за това изречение и изречението е подходящо за групата. Просто си затворете очи, отпуснете се и насочете вниманието в тялото. Повтаряме на ум, всеки един от вас, разбира се, който желая, повтаря на ум изречението: разлепвам нарушения в полярността. Разлепвам нарушения в полярността. Повторете го 6 пъти. Всеки работи самостоятелно. Тези, които са готови, могат да почувстват тялото си по различен начин. Тази полярност, която ни разпокъсва, всъщност ние вече даваме такава команда, с която да балансираме нашето състояние. Следващото нещо, което от практическите упражнения преди да влезне в медитативното, е гръдния кош. Това е от лявата ми страна. Не забравяйте, че камерата е обърната. Ваше ляво. Трето междуребрие.
Ето тук тази точка. Я разтривате около 30 секунди. Тя е свързана с отблокиране на сърдечния мускул, на сърцето и с оправяне на блокажи в бъбреците. Защо е тази точка? Защото замерих, че групата, всичките, които присъстват в момента, имат нужда от разблокиране. Само на тази точка. Всичко е нагласено, е подредено, божествено. Затова точно толкова човека, колкото имат нужда от разблокиране на тази точка, в момента го правят това нещо. Там може да се почувства болка, така че не го натискайте прекалено много, но пък в същото време разблокирайте тази енергия, за да може да отключим сърцето на физическо ниво. Добре. Благодарете на тялото си. А сега отново затворете очите, тези от вас, които са с отворени. Отпуснете се, насочете вниманието навътре към вашето тяло, вашата глава, влезнете, където е епифизата. Концентрирайте се в дишането. Усетете как дишвате студен въздух през ноздрите и как издишвате топлия въздух. Също го усетете през ноздрите. Дишване на студения и издишване на топлия. Забавете дишането, направете го по-дълбоко и насочете вниманието от главата като скенер към пръстите на краката. Вижте къде в тялото ви има участъци, които са с болка, напрежение, умора. Вижте, фиксирайте тези участъци. При вдишването вдишвайте релакс, съберете енергия и при издишването бъдете в тези участъци, където има тази болка, тази умора, снабдете мястото и клетките с допълнително количество енергия. Усетете как тялото ви се отпуска. Може да усетите топлина, тръпки, понякога и хлад може да се усети леко пред полах. Отпуснете се изцяло и отново се върнете в центъра на главата, където е епифизата. Чудесно, сега оттам по шийните прешлини и гръбначния стълб между белите дъбове леко в ляво влезнете във вашето сърце. Пътя ви е отворен след това практическо упражнение, което направихме. Влезнете във вашето сърце, вие се намирате във вашето сърце. Това е мястото, където може да влизате само вие. Отново, както предния път, огледайте се. Може да подредите, ако усещате некомфорт в сърцето си. Подредете, отпуснете. Всичко, което не ви харесва, нека да го промените в приятна обстановка. Вие се чувствате уютно, комфортно. И от мястото на вашето сърце изпратете лъч светлина, която да търси всички места в вашето тяло, където се е скрила тази уязвимост,
потърсете всички слаби места във вашето тяло. Вижте как този лъч светлина достига до специфични органи и системи, където има слаби места. Сега вече, когато сте фиксирали тези места, с тази светлина пуснете и количество енергия, която да трансформира и да възстанови слабите места, да ги изгради отново, да бъдат в хармония, в баланс. Вижте как всички тези места получават енергия и светлина от сърцето в безусловна любов, в топлина, в хармония и баланс. Изпратете на всички места, които сте открили като слаби. И вижте как те се запълват с безусловна любов, светлина. Слабите места вече не изглеждат така, вече са трансформирани и даже може да получавате, да видите как получавате енергия от тях и да се връща. Как тези органи, клетки, системи започват да работят и да се свързват с цялата ви система. Вече тялото ви се чувства по-хармонично, по-единно, по-уверено, по-балансирано. Благодарете на всички органи, всички клетки, които работят за вас в тази безусловна любов. Процеса на сътворяването е от вътре навън. Благодарете и на сърцето си за безусловната любов, с която работите. Сега може бавно да се върнете към центъра на главата, където е епифизата, централното управление, да благодарите и на главата си, да видите тази връзка между сърцето и главата и да усетите тялото като едно. Усетете се силни, стабилни, защитени, сигурни във вашия вътрешен процес, в процеса, който направихме в момента. Сега може да раздвижите бавно пръстите на ръцете и на краката. И когато се почувствате готови, бавно да отворите очи. Приятели, благодаря ви, че направихте тези практики. Надявам се, че са били успешни за всеки един от вас. Споделете какво е усещането. Може да споделите и това нещо. Тези практики работят с продължение, така че утрешния ден другите ни могат да са ви много интересни, подредени, да се чувствате балансирани, уравновесени, да имате силата и яснотата, с която да реагирате в дадена ситуация. Ако това се случи, значи вие сте направили успешно медитативното състояние, медитативното упражнение, което от менталното пространство се проектира директно в физическото пространство или това е нашето тяло. Благодаря ви, че бяхме заедно. Чао и до нови срещи!